Още след 9 септември убиха баща ми, а моя по-голем брат Кръстю беше тук завършил университета, го пратиха в затвора без да го има в Олимпия. А 1946 година, когато се започна кампанията към всички потенциални противници на споразумението за даване на културна автономия на Македония, бехме арестувани на 8 юни 1946 година и се образува процес, в който аз бех подсъдим. 22 младежи, повечето студенти от Пиринска Македония, са набедени, че се готвят да разгромят Червената армия при евентуален конфликт между СССР и САЩ, че са възстановили ВМРО, че се готвят да организират терористична дейност, че са във връзка с опозицията и чуждестранни реакционни среди, за да свалят отечествено-фронтовската власт. Как ще се сваля една власт, като никакво оръжие нямаме? Как се държаха с вас в ареста? Биха ли ви? Излишен е този въпрос. Защото който не е прекарал тия дни на мъчения, само той може да знае. Най-напред говоря за себе си. 40 дни следствие. Всека вечер в 12 часа почват до сутринта. Пиши. Какво съм писал? Може би, че съм извършил най-големи престъпления. Пиши. Едно съм се продал писалката. Бой, пиши. Какво ти казваме? Ама кажете какво ще пише. Какво да напише, какво ви искате, кажете. В съдебната зала подсъдимите се отказват от насила изтръгнатите показания пред следствието и замисълът процесът да бъде показен пропада. Повечето от младежите обаче са осъдени от народната власт. Парадоксално, определените като оръдие на двореца са осъдени в името на Негово Величество. Референдумът за република още не е проведен. Асен Рашев е оправдан и е изпратен в лагер. По-късно некъде, на 28 декември ме закараха заедно с други 53 души Русица, където закриеме лагера и ни преместиха в Богданово. Там 1948 година имах нещастието да се срещна с уважавания от целия български народ Димитър Талев. Той защо беше в лагер? Вижте какво Димитър Талев беше, защото беше един голем българин. Човек, който отвърля това, че ние не сме българи, че сме отделна Македония. Той това не може да го приеме. Той е един от най-твърдите българи. И аз можах да проведа с него един разговор в лазарета, където търсеше помощ. И сега сякаш е пред мен сух, като че ли представлява образа на Иван Рилски. Обре сега, господа, другари ли беше, граждани по-право. Аз съм български общественик. Не мога. Пращат го да копае въглища, да работи и така нататък. И когато излезнавам от лазареза, все пак с неговите светкащи очи, той заяви: Асене, българският народ е прежил много силни години и това ще преживее. Той обаче не доживее.